този влог ще разкажем за сбъдването на една мечта – да летим с балон над Кападокия. Място, където стотици балони излитат всяка сутрин и създават една магия. А преди да продължим, може да ни подкрепите като се абонирате за канала, ако все още не сте го направили. И не забравяйте да ударите инка банката, така ще сте винаги в час с новите ни пътешествия. А сега за полета с балон. Всичко започна с ставане в 4:30 и трансфер с бус до Розовата долина, откъдето и излитат повечето балони. Следва пълнене на балона с горещ въздух, изправянето му и качването в коша. Отлитаме и сме едни от първите. Момента, в който кошницата ни се отдели от земята, беше толкова плавен, че дори не разбрахме. За няколко минути цялата долина се изпълни с балони, които, вярвате ли ми, са огромни. Светят като кружки, ту светят, ту се скриват от погледите ни. Гледката е завладяваща, а тепърва се сънва. Все още не можем да повярваме, че всичко това е реалност. Да летим в балона и да виждаш стотици други балони около себе си на фона на този причудлив пейзаж, прави преживяването незабравимо. Този експериментатор на ръбчето, точно на ръбчето. Не го докоснахме дори. 6:30 слънцето се показва за долината на любовта и огрява местността в топлата си светлина, а балоните го наблюдават като застинали във времето и пространството. В този момент разбираме защо толкова много искахме да дойдем именно на това място и да летим с балон. Изпълнихме една мечта и заради този момент си заслужаваше. Когато слънцето се издигна високо в небето, вече е минал почти цял час, както сме във въздуха, и е време да кацваме. По пътя към мястото срещаме много хора, покатерили са по скалите, искащи да хванат този красив миг снимка. След кацането идва церемония за успешен полет с шампанско и диплома. След закуска, а с такова начало на деня, продължавам с амбициозния си план. Започваме с посещение на подземния град Дерин Кули. Намира се на 20 км от хотела ни. Било подземен тунел, в който са се съживяли древни християни. Това е на цели 8 етажа, от които в момента 5 могат да бъдат видяни. Надолу са били най-бедните хора, а най-нагорния етаж са били животни, които идват някакви врагове. Животните ще предвестят на хората. Когато християните не сляха това място, направили не е точно по-вземия, това също е било вина. Тук спаха от сиротето. Мачка ли го? Тук стича от тази страна. И сокът изтича ей тук. И след това го събирали в Делби. По пътя към колата се натъкваме за магазин за килими. Рени е на косъм да си купи един омаян от търговеца. След това се отправяме към долината на гълбите. Наричате така заради голямото количество издълбани къщички, приличащи именно на гълбови. Продължаваме с музея на открито в Гьореме, където ще прекараме 3-4 часа в обикаляне на забележителностите, които са и големи, огромни скали, които са издълбани и в тях са живяли хора. Има и църкви, като цяло доста неща за разглеждане. Много наподобява Петра. Твърдат, че е най-големият музей на открито. Дали е така? Излезахме на залез слънце, за да потърсим хубава гледка от рез за балоните, които да наблюдаваме отдолу. Ай да се насладим на хубавия заем. Така че мисля, че намерихме нашето място за снимане утре. Той и нашия хотел се намира доста близко, ей там. Да, вижда се цялата долина. Вижда се! Розовата долина. Розовата долина. Червената долина. Долината на любовта е малко встрани, но може да се пресече да се види нея. И целият град на Гьореме. Всъщност, който ни разказаше за подземния град, ни каза, че цялата област Кападокия е пълна с тунели и може даже ако се разхождаш така свободно, може да намериш такъв тунел, който не е изобщо виден за никой. Даже местните използват някои от тях още и днешно време, за да си складират в тях различни неща и ги използват като складове, тъй като пещерите имат естествена температура. Така че може да си отделите доста време да се разхождате, ако обичате да се разхождате като нас. Банкомата отвори. Ние чакаме банкомата. За да си изтеглим пари. Един си е банкомат, който... Също тук има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 банкомата, от които само един няма да ви таксува. Часът е 5 сутринта, а ние се отправяме към мястото, което смятаме да използваме, за да снимаме балоните сутринта. Дано няма хора.
Жива душа няма, освен тези кучета, но нищо. И молитвата. Да наблюдаваш балоните от земята е почти толкова вълнуващо, колкото и от въздуха. Леко хаотичното движение на шарените балони, съчетано с красивия изгрев, прави преживяването магично. Локацията, която си подбрахме, беше много добра, пък имаше и време за фотосесия. Вече може да кажеш за шаровците. Ето ги нашите пасители. Шаро 1 и Шаро 2. Които ни намериха по време на идването към... към балоните, към мястото, където ще гледаме балоните. Няма да имаш фотосесия. Това е по-голямо от мен. Снимахме малко балоните, сега ни става само още малко да им се наслаждаваме и да отидем на закуска. Вече ги свалят. Да, съжаление, вече ги свалят наистина. Както бяхме вече горе. Там, при първото дърво. Сега вече закусваме. И сега се отправяме към следващата точка от нашето пътуване. Следва един от най-дългите ни преходи в това пътуване. 5 часа или 500 км. Фираме по магистралата, която ни води към Анкара, столицата на Турция. Хотелът в Ескишехир е в центъра. Тук минаваш буквално. Настаняваме се и се отправяме в изучаване на града. Първото нещо, което ни прави впечатление, са реката Курсук на български язовец и доста магазинчета и пазари. Беше европейска тази по-като на Илинци. Да. А след това стигаме и до историческия център. Изпъстрен е с красиви къщички, в ярки цветове и много малки дюкани с разнообразни сувенири. Това, което най-вече ни прави впечатление, че навсякъде може да се видят предмети с морска пяна. Да, правилно ме чухте. Морска пяна. Така се казва минерала, който има големи находища в Ескишехир. Всъщност най-големите находища в света са тук, на този минерал. Спираме и в едно кафене по пътя за чаша турско кафе и топъл салеп. Вече пихме по-турски салеп и турско кафе за лъчо. За жалост, времето почва да се разваля, затова ще си оставим разходката в един от парковете, който е известен това, че има замък, който прилича на Дисни, но за разлика този е с кули от Турция, като Галата, като Момината кула, който ще посетим утре. А сега ще се доразходим в старата част на Ескишехир. И ще се отдадем на малко пазарлък. Като поредица от уличните храни, които ядем. Сега ще пробваме сладолет, халва, тахини сос и ядки. Халвата е топла, а отдолу сладоледът е замразен. Често казвам, такова нещо не сме яли до сега. Сладко е. Странно ми е. Защо? Странно ми е да ям халва с сладолет. За чикифтето? Като той е тип вегетарианско кюфте, тъй като се прави с булгур, домати и подправки и има ето този ретиновиден на форма. Не и за хора, които не го едат малки. Ето тук, което сега излиза от паркинга на Ескишехир, на хотела ни. Тук колите се затапват, нашата беше последна, така че този човека трябваше доста коли да разбута, за да може да излезе ние. Да не мислиш, че е червени нос. Да. Очи малко настина, като цяло това е началото на парка, който се казва как? Сега ще го проверим. Сазова? Парка Сазова, в който се намира и въпросният замък, който прилича много на замъка на Дисни. Тоест, разбирайте, е бяло с синьо, много кули, като две от тях са Галата и Момината кула, които се намират в Истанбул. Отиваме да го разгледаме. Паркът е много голям, ние разгледахме замъка. Има доста приказни неща, ала тип Дисни. Също така разгледахме и кораба, който е някакво копие на карибски пирати на кораба. Разходихме се из градините, които са много поддържани и красиви. Има много красиви катарушки, но нямаме много време, затова се отправяме към Истанбулта, тъй като ще слезем доста голям трафик, а там трафик е пословичен. Ай, трябва да си намерим парко място, така че отправяме се към Истанбул. Пъти минаваме през Сакаря. От тук е само с 15 минути по-бавно, но си спестяваме мост на Бурса, който е 260 лири.
Наслаждаваме се на природата в красивото дефиле, а малко преди Истанбул попадаме в буря. Ани, защо не сме като местните и не сме изпуснали аварийките? Говори си, че в Истанбул ще бъде слънчево време. Така пише в интернет. Цяло сме на пътуване в Истанбул. Как така бе, факт в интернет пише, че е слънчево? Малко по-късно влизаме в Истанбул и чудо! Слънцето изгрява и времето се оправя. За сметка на натоварения трафик. Нещо типично за Истанбул. Хотелът ти се намира в европейската част на града, в историческият квартал Фатих. За да стигнем до него, преминаваме през тунела Евразия. Ние сме страшно впечатлени. В момента, в който тавана започва да става все по-тъмно син, осъзнаваме, че цвета символизира дълбочината, под която се намираме. Доста развълнувани излизаме от тунела, объркваме се малко. Човек дава назаден объркала. Мисля, ти можеш както него. Трябва да се въртим като пумпа на целината. Когато човек се обърка, обикаля цялата детелина. А след това в крайна сметка намираме хотела. Паркираме и се отправяме на разход. Понеже изпуснахме обяда, решихме да хапнем една много популярна храна тук в Истанбул. Балък е кмек. Балък значи риба. И всъщност е скумрия с екмек, хляб. А тук е мястото, където може да си купите. Има 5-6 магазина, един до други хора се опитват да се надвикат, за да спечелят повече клиенти. Взехме си още нещо. Това е тъй нареченото нещо кма. Величана с лъжки пончики. Много букаво и не е толкова сладко. Ай, е! Ай, че бъде да ги дейде по това? Ами се една. Бай-бай! Взехме си от техният сладолет Дон Гурма. Той е много лепкав и малко като лукум. Разтеглив. А това се дължи на... На това, че вчера прочетахме, тъй като не се сещах какво беше залепа, какво е, всъщност той се каза, че това е напитка, която се прави от брашното на диви орхидеи. А също така се използва и за сладоледа. Градът, особено историческият му център, ни е много добре познат. Не е първият път, когато кръстосваме улиците му. Решаваме да си направим малко шопинг на подправки в египетския пазар и на сувенири точно до него. Тук определено няма социална дистанция. Залезът посрещаме докато се возим на туристическо корабче, правещо обиколка на Босфора. Този площад тук и Мининю тръгват лодките за разходки, които правят около Босфора, може да чуете. Струват само 25 турски лири. В момента е много, турската лира е 20 стотинки, което значи, че... За 5 лева се пътува, се прави един много як круиз по Босфора. Да, и се вижда азиатската и европейската. Да, за тя ми се хама. Не, така че си струва качване на лодка. И така, ще се разходим още. No, thank you. Да, тук е пълно с хора. Уф, как вибрираше. И така, срещу прочим е и кулата галата, която видяхме в този замък на Дисни. Сме и в корабчето през момината кула. И така, отиваме да си напозируваме в клава и прибираме. Почиваме чутрен. Очаквам малко с котко още и готвам. Здравей. Как се казва? Приказката към края си. И след около 8 дена най-после събихме една европейска земя. Да. И това. Ние станахме малко по-рано, за да можем да се разходиме по крайбрежната в Истанбул. И да се насладим като за последно на морето тази година. Винаги сме тъжни, когато пътуването е към своя край, но този път повече от всеки друг път. За нас лично Турция беше едно неочаквано откритие. Тук видяхме необикновени природни феномени. Побихме от местната култура, сбъднахме една мечта. Точно тук, между двата континента, между два различни свята. Тук, където изтокът среща запад. Гледката е един път. Един път. На хиляда.
Сега се разхождаме по каналите на Ескишехир. Човекът, кой е тук, що си хвана риба? Върна се обратно. Също не се е върнала. Той ще се вземе. Оп, взе си я. Вече има 3 броя. Вечерята е уредена. Давай напред. Човече си удари главата 3 пъти, давай. От какво ме са? Трябва твоето наце да попробва за мен, теж. Не е лошо.